Здравейте, хора, аз съм Готин Супон и днес ще играем последен за сега епизод на Plants vs Zombies. И сори на тях, които са харесали поредицата, въпреки че е само един епизод с моя приятел Йоан Готин. Ама, какво да се прави? И добре, хора, аз спрях, защото баба ми беше тук. А мен ме е страх да снимам пред мои роднини. Така че все едно не съм снимал с мои роднини. Adventure, continue, the first. Дайте отново. Не рестарт левел. Не, няма да играем на това. Не бе. Main menu. Leave. Така, more ways to play. Minigames. Zombat. New game. New game. Така, какво да си сложим, това и това, плей. Спокойно играем. Извините. Там където бех, там къде... Boom! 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 Boom, bitch! Get out the way! Get out the way, bitch! Get out the way! Boom, bitch! Get out the way! Get out the way, bitch! Get out the way! Boom, bitch! Get out the way! Get out the way, bitch! Get out the way! Да. О, цветето ми! Не! Ах ти грозен тапанар! Boom! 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 Boom, bitch! Get out the way! Get out the way! Get out the way! Oh, shit! Oh, shit! The shit! Shit! Awesome. Boom. Отравно-живо. Абе, кога е стигнал това нещо?
няма и какво да играя. More ways to play puzzle. iZombie last Sunday Breaker. iZombie. Играем това. Не ми се чете. Къде? Да бе, знам. Не! Уважаван професор. Много преди да стане това, което днес се извършило чудовищно престъпление. Колко мразили си депресията, Да. Нещо друго. Който каквото го вижте, това билки не се лекува. Няма данни за метастази. Има разбити чревни гренки обаче. Добре, искам обзор на грифирано коре. Кончина колко е? 20. А колко е? 6 по 6. 6 по 9 6 по 9, 54. Колко е? 7 по 5. Не го знам. 5 по 7.
7 по 5, 35. Визора ще ги знаеш. Просто Да. А 7 по 7? Не знам. Знаеш Това е го. най-лесното бе. 6 по 6 колко е? 6 по 6 е 36. А 7 по 7? Не знам. И как знаеш? 49. А 8 по 8? Колко беше? 49, 7 по 7. Не знаеш го, не искаш да мислиш в момента. Така, друго си е. Стигна ми точно! Зомбитата са до тука. Ето ти още не са стигнали, повече шапите им почти паднаха. Забележително! Вижте колко бързо се движи това отгоре. Лесно, лесно, твърде лесно, лесно! Лесно! Твърде лесничко, направо твърде лесничко. Нищо не е случайно, щом печеля на Plants vs. Zombies. Всичко от мен крещи, къде са парите ми? Нищо не е случайно, щом смяси някой от феновете ми. Всичко в мен крещи, къде са парите ми? Извинете, че пищя много грозно. Али, правим е така, така. Абе, момчиле, Какво? какво е това? Кое? Спирам! А? Какво си направил? Клипче си ми го качил? Не, това не е от твоя телефон. Ама го има на моя телефон, ми излезе. Това, че е в YouTube. Не. Бабо, Но това беше може да ти ти. излезе всичко. Но беше ти. Спирам. Сори, ако ви е харесвала първата част, ама сега трябва да се взема с нещо Не, бабо, ти по-сериозно. го. Бабо, бе, ти. А това какво е?